приготвянето на шишчетата. 4, 6, 7 шишчета ми излязаха. Сега се прехвърляме към грил тигана да ги изпечем. В предварително загрят грил тиган сипваме малко мазнина, или ако имате скара, най-хубаво стават на скара. Слагаме шишчетата и ги изпичаме от двете страни до степен, до която предпочитате. Аз ги обичам по-припечени. Някои ги обичат по-неприпечени. Ето така, приятели, изглеждат готовите сърца. Току-що ги извадих от тигана. Ухаят невероятно. Чудни са.